Срамота е да караш BMW и то да изглежда така. Замерваме преди монтажа на LED кружките. 1200 лукс. Ще сложим от нашите най-добри системи с 4 години гаранция, две системи H11 и за фабричен ксенон D1S. И отново гръмнала кружка. Едната страна вече е готова, започваме с другата. Ето защо ефтиното излиза скъпо. И за финал един реглаж. Фаровете са регулирани и остава да видим разликата преди и след. 2600 лукса. Тази кола постигнахме 100% увеличение. Може да направим това и с вашата кола. Обадете ни се за консултация.